И какво става, хора? Сега този клип ще го снимам малко по-късно, защото се натъкнах на едно пишлевенце, което ми прати поканка в фейсбукчето. Викам, че го приема. То ще личи кой е то. Хм. Най-големия здравеняк. Чаем колко е висок. Ясно, 1,20 м. Енди Суперман Бепце. О, боже миле. И причината не е нещо по него да му хейтя, ама сега гледам тук някакви глупости. Article Griffith Special for 500 subs. Те. Като гледам това пича нещо му има, защото щом споделя такива клипове във Фейсбука, бе изпаднал. И the fuck, защо Special for 500 subs? То пича си е внушил, че той е Zack Storm и Special for 500 subs. Това е на 10 но първи. Ама нищо, той 10 дни по-късно го е направил. Чай сега. Мисля, че това е този пича. Ама не съм сигурен. Чай сега. Значи, точно не знам какъв е. Мисля, че е някакъв румънец. Ама малко се съмнявам тоя тапунгера и тоя да имат нещо общо. Защото първо той не може да си измие зъбите и трябва да прекара някакви глупости. Но гледам какъв е глупак, сигурно се губи от тях докато е. Ето, той е послал на 10 януари. И... Да, и той тук си поства редовно момчето. Да, направо ми стана смешно. Той, защото ми прати покана и сега си мисли, че аз ще се засекна, ама нека. На някой тук му е реагирал. Та нищо, нека да го видите то палак малък. Виден. Да. Най-големия грифър. Не мога да си дигне гащите. И да, той беше малко рейч така на Фейсбука. Ако искате му пишете, ако искате го псувате, ако искате ставите гаджета, ако искате правите с това момче, все е ваш проблем. Само да няма после не разбрали. Айде.